И здравейте хора, аз съм Жордан, Brawl Stars и както виждате Brawl Stars. Ето за това се нарича. Днеска снимаме на живо в 20 часа 00. Моля, оставете един лайк на това видео и да почваме. Нека да отворим това. Що съм така щастлив и ясно съм. Па, мамо. Какво станало е? Клоп? Чакайте. Добре. Аз мога да купим. Да, и както му виждате, аз пак се шерито. Ако искате, няма да я сменям. Нека да чуя. Чакай, че някакъв приятел. Не мога. Добре, чакай. Ще играем, айде по-бързо! Добре, всичко знаем, всичко там. Шелито е най-яката от всички. Тото най-слабата казва, че. Брат, се играй с Шелито. Защо мрях? Ма не ходи там, бе. Чакайте, сега се разпълна. Без красивост. Да, пак съм се спушал. Което е нещо? Да. Само този канал на Brawl Stars лично. О! Що ме убива? Бе? Газове! Искам и това да го имам. И съм по-играча. Без искам, бягам. Хора, какво да правят? Следващата игра ще игра. Ама вие няма да я видите. И хора, не спечелихме! На 4-то място. Това беше всичко от мене. Чао! Не мога да правя по-дълги видеа, защото имам много работа, ремонта. Скоро приключва. Очаквай!